Гардът на Беро Стара Загора Гергана Иванова бе най-резултатна за националния отбор на България по баскетбол за девойки до 18 години в поредната контролна тима преди Европейското правенство в Дъблин, което започва на 4 август. Иванова отбеляза 19 точки за националките, които разгромиха връзничките си от Украина с 70 на 48 точки. Мачът се играва в обновената зала във Варшец. Това бе четвърта поредна победа за нашите, след като преди това се справиха на два пъти с Македония веднъж с Румъния. Българките бяха по-добри още от началото на срещата, като през първата част натрупаха предина от 8 точки. Отлична втора четвърт ги изстреля далеч напред в резултата и на почивката. Те вече водеха с 20. Нашите спечелиха и третия период, за да се откъснат 25 точки, а до края на матча запазиха комфортната си предина. Селекционер на българския тим до 18 години е треньорът на беро е Таня Гатева, а освен Гергана Иванова, в него са и очакваните нови попълнения в Тразогорския отбор Карина Константинова и Стефани Пендова.